Новините продължават с темите от чужбина. Десетки хиляди посрещнаха папа Франциск в Сараево. Главата на Римокатолическата църква премина по улиците на столицата на Босна и Херцеговина и отслужи меса на Олимпийския стадион. Папа Франьо нам е стигал! Може във глас ни е! Основното послание на папата беше за обединение и мир. Народът на Босна и Херцеговина е разделен на етнически и верски принцип. През 90-те години боснавските сърби и хървати водеха ожесточени боеве, отнели живота на над 100 000 души. Папата призова хората да не се поддават на умишлените провокации, които потикват към сблъсъци и омраза.